отидем се напием. Си направим там четвъртата, петата, шестата, коя долу поръчка. И след това всички ранени ще се придвижи. Кой часа в момента? Да, знам, трябва да... Да ни е асоциацията, там не се случва. 11:22. Значи до играта остават към 40 минути до началото. Верно? И инструктажа лайна, да. Ние докато се доберем там поне 15 минути. Но не се знае също. 15 минути и ти си голямо пивизи. Така? 20. Сериозно бе? Еми как ще се влачим като охлебем? То те, защото Не, то погледни каква жега и каква подава. Да, верно е. По пътя спираме за почивчици. Там най-вероятно не е. Там най-вероятно враговете. Най-вероятно те. Да. Играта се дели на я и враговка. На сингъл е добре, на нещо на автоматик стопа не го спървят. Поне днеска няма се притеснявам, че свето мога да трябва на главата. Аз съм взел едно такава, ако искаш може да се на топа няма стойка, то ще е на Г3-ката между страна много добре.